Днес наблюдавай как реалността ти се променя. Запиши тези бележки заедно с мен, както ги виждаш на екрана, с твоята текуща реалност отляво и паралелна реалност номер 1 отдясно. Също така ще запишеш паралелна реалност 2 и номер 3. Идеята тук е, че съществува мултивселена, паралелна реалност, в която вече имаш нещата, които желаеш. Те вече съществуват, просто не са видими за сетивата ти в момента, защото са скрити от нивото на твоето съзнание. Затова остани с мен, защото до края на видеото ще ти дам практика и упражнение как да се настроиш към паралелната реалност, която желаеш. Сега, точно по средата между тези паралелни реалности вдясно и текущата реалност вляво, ще запишем думите пластична субстанция. Виждаш ли това, което се случва в ефира в момента за теб? Нещо, което не можеш да видиш с очите си, е, че съществува една пластична субстанция. Тя е оформяема според мислите, които имаш, когато са заредени с емоция. Долу ще видиш. Там е твоят ум. Умът е силата, която кондензира тази пластична субстанция в това, което желаеш. Виждаш ли онова човече там? Това е, защото през нас и чрез нас тече една сила 24 часа на седмица. И това, за което мислиш през по-голямата част от деня, когато го емоционализираш, оформя тази субстанция в дадена реалност. Било тя реалността, която искаш, или не чак толкова, можеш да се насочваш към паралелна реалност номер 1 или номер 2 или номер 3. Как да разбереш как изглежда това? Всичко се свежда до това, с което си слят на нивото на своята идентичност, на нивото на своя образ за себе си. Да направим пример. Текущата ти реалност, определено количество пари, било то доход месечно или наличност в банковата ти сметка, в паралелна реалност номер 1, да кажем, че си привлякал допълнителни 10 000 долара за един месец или по 10 000 долара на месец, в паралелна реалност номер 2 само 1000 долара, в паралелна реалност номер 3 50 000 долара. Така имаме различни реалности за това какво би могло да се случи, например през следващите 30 дни, 6 месеца, година и така нататък. Докато разбираме възможностите на паралелните реалности, виждаме, че това, с което е заето твоето подсъзнание, е именно онова, което се изгражда. Например, ако си фокусиран върху реалност номер 1, именно тя започва да се проявява, защото умът вече е построил там къща. Той е свикнал с тази реалност. Не е свикнал с реалност номер 2 или 3. И тогава започваш да се чудиш, защо тези резултати постоянно се повтарят. Защо пак съм на същото място, все имам същото количество пари, които винаги идват. Какво да направя? Ето какво ще започнем да правим. В четвъртото измерение 4D можеш да имаш достъп до всички тези реалности още сега. Те са достъпни според идентичността, която носиш. Ако носиш идентичност, която казва аз правя само 6-цифрен доход на година, ще виждаш само реалности с 6-цифрен доход. Ако идентичността ти е аз правя само 5-цифрен доход на година, това ще виждаш. Идентичността ти е твоят образ за себе си. Това е кой вярваш, че си. Или както Невил Годард казва, всичко, което приемаш и вярваш за себе си и за света си. С други думи, идентичността е твоят вътрешен образ, това, което приемаш за истина и така. Какво би повярвал, ако искаш паралелна реалност номер 3 вместо номер 1? Какво би мислил? Как би се чувствал, ако вече беше човекът, който привлича 50 000 долара? Започваме да идентифицираме какво мислиш, какво чувстваш, в какво вярваш и как действаш. След това ще правим следното упражнение всеки ден. Най-важното с упражненията е да ги правиш на практика, нали? Не да изключиш видеото и да си кажеш, о, това беше супер видео, но после нищо да не направиш.
Не искаш просто да гледаш видеа на конвейер, искаш да ги прилагаш. Бъди човекът, който ги прилага. Това правим тук. Упражнение 1. Създай своя нов скрипт на идентичността. Можеш дори да използваш AI за това, защото е толкова мощен инструмент. Просто кажи: помогни ми да изградя скрипт на идентичността за и попълни желаната реалност. Как би мислил този човек? Как би се чувствал? Какви качества, характеристики има? Как действа? Втора, визуализирай, но първо с мантра. Вместо просто да визуализираш, първо ще утвърдиш: през мен и чрез мен тече божествена сила. Тя се оформя според това, което и давам. Моята емоция е ключът. Това е истинско. След това визуализираш, нали? И трето, започваш да практикуваш тази нова идентичност. Все едно искаш да станеш майстор-пианист или много добър в танците, или може би учиш нов език. Как ставаш добър в това? Не е трик въпрос. Практикуваш. Учиш нещо ново и после го практикуваш. И го правиш всеки ден. Често, ако се учиш да свириш на инструмент, трябва да тренираш поне 3 до 4 пъти седмично, нали? Същото е и тук. Искам да направиш това 14 дни подред и да не търсиш доказателства. Изобщо не гледай. Работи ли, случва ли се, истинско ли е? Не искам да се съмняваш или да се тревожиш. Просто прави практиките. Не търси доказателства, не мисли, че ще стане нещо в тези 14 дни. Защо? Защото така няма да създаваш съпротива. Няма да прекалено анализираш. Няма да се плашиш, че не работи. Не ти е нужно нищо да се получава веднага. Най-важното във втората стъпка е емоцията, защото емоцията активира. Чувството е вибрация. Ако искаш да влезеш в тази вибрация, трябва да я почувстваш като истина. Когато практикуваш новата си идентичност, действията ти също идват от това място. Да, действието е част от процеса, но то е действие от новото ниво на идентичност. Може да обновиш бизнеса си, да си намериш нова работа, да изпратиш нови автобиографии, да купиш билет от лотарията. Разбира се, имаш действия за предприемане. Това, което реално правим тук, е да променяме подсъзнателната програма. Това, което моят първи ментор Боб Проктър нарича парадигма. Парадигмите контролират как тази пластична субстанция или висшият ум работи за нас. Това, което си свикнал да мислиш, чувстваш, бъдеш, е онова, което виждаш в реалността си. Но между текущата реалност и висшия ум има мост от събития. Този мост те свързва между сега и желаната реалност. И важното е, ти не контролираш моста. Малки събития започват да се подреждат между настоящето и получаването на желанието, които те подравняват с него. Затова е толкова важно да оставиш ръцете си далеч от волана. Не се опитвай да контролираш. Когато пуснеш, се появява божественото време. Синхроничните моменти започват да идват. Новите действия и поведения започват да се случват. Но това идва само когато спреш да контролираш процеса. И тогава имаш по-малко съпротива, повече позволяване. И когато позволяваш, си в повече вътрешен мир. Не си нуждаещ се, не си привързан към резултат. Не е нужно да стане до довечера. Не е онова детинско, най-трябва ми сега. Ще забележиш промяната по мислите си. Мислиш различно, чувстваш се различно през деня. Навиците, действията, поведението ти също се променят. Това е знакът. Питай се: променям ли се? Мисля ли различно? Чувствам ли се различно? Предприемам ли по-добри действия? Ако отговорът е да, значи се приближаваш към новата си реалност. И помни, всички тези паралелни реалности са достъпни за теб. Всички. Както казва често Ейбрахам Хикс, паралелните реалности са твоят вортекс. Вече си поискал, вече си задал намерението. Сега просто трябва да се подравниш.
И ако желаеш нещо добро в живота си, това е, защото някоя версия на теб вече го живее. Тази версия вече съществува. Не се съмнявай и не се тревожи дали е възможно, защото вече е възможно. Не забравяй да харесаш, абонираш и да оставиш коментар отдолу. Очаквам те в следващото видео. Практикувай 14 дни без прекъсване и ще се видим в твоята нова желана реалност.